Колеги, сега да ви покажа уловката, къде е, като ви снимат, че е огледало. Ето, нарочно съм направя една стая огледална, без забележки. Един прозорец, втори прозорец, трети. Да те помоля да отвориш прозореца. Това е перфектно. Я да го сега. То пак перфектно. Ай, стига. Ето как съхне. Става на петна. Но когато боята е разредена както трябва и дюзата е избрана, ето тук почти е съхнал, ще стане перфектно. После пак ще ви го покажа след 2-3 дни, когато е напълно изсъхнал. Колеги, таваните, които ви показах, че са на петна, ела насам сега. Дигни телефона на нивото на тавана. Дай на стълбите, дай. Една точка няма. Покажи корниза как няма една точка. Дай тук да видят хората. Тук беше всичко на петна, като почна да съхне. Дай да им снимам горе от скели. Дай ми телефон. Ето ви тавана. Няма една точица. Гипс картон е, една ръка цялостна шпакловка. Показвам само. Ето, даже съм го опрял в момента телефон. Казал съм София Фарбен БГ.